Добър вечер! Добре дошли! Няма да казвам колко се радвам, обаче наистина много се радвам, че имаме този повод да се срещнем и да поговорим за култура. Разговорът, казва Труман Капоти, е диалог. Затова има много малко добри разговори, защото рядко разговарят интелигентни хора. И аз мисля тази вечер да го опровергаем, защото всички, които съм поканила, няма сега да съобщавам хора, които помолиха за извинение, защото не могат да присъстват, но смятам, че сме интелигентни хора и наистина имаме културата да водим дебат по една много важна за града ни тема. Това събитие, както в поканите беше написано, е част от проект Българска мрежа за граждански диалог, финансирана по програма за подкрепа на неправителствени организации в България по финансов механизъм на Европейското икономическо пространство 2009-2014 година. Благодарна съм на Червената къща, че ни поканиха да бъдем партньор, заедно с организации от Пловдив, от Стара Загора, от Русе и София и Варна, защото това да бъдем граждани е не само отговорност, както май по-често ни се внушава, а е право, тъй като ние като граждане можем с аргументирано мнение, аргументирано изказана позиция да изискваме диалог, да търсим от опонента си също аргументирано мнение, да приемаме опонента си не като враг, а като партньор и именно в този интелигентен диалог да намерим решение. Всъщност дебата е инструмент да намерим решение за нещо, което ни вълнува. Аз смятам това, че сме тук тази вечер, че темата за културното развитие на града ни вълнува. Избрахме формата този кръг, полукръг, за да покажем наистина, че няма някой, който стои, дирижира и насочва нещата, а всички в този разговор, в този дебат сме равни. Това, към което призовавам, е наистина да се съобразяваме с това, че твърде много неща, вероятно, искаме да споделим, на твърде много въпроси и искаме да намерим отговора. Нека да бъдем кратки, много ясни, много аргументирани, с уважение към позицията на другия. Аз ще си запазя правото като модератор понякога да прекъсвам или да моля за по-сбит и по-аргументиран отговор или мнение. Само да ви кажа, че това е третия, но за мен най-скъп дебат, защото това е нещото, от което разбирам и което е страстта ми. Другите два дебата бяха по социално предприемачество и гражданско образование, глобално образование за развитие по-скоро. А четвъртия дебат можем тук заедно с вас да определим, тъй като ми се иска отново да бъде свързан с културата, развитието, управлението, стратегическото планиране на културата, така че може би не тази вечер, но ще се радвам, ако имам обратна връзка и мнение за това какъв дебат бихме могли да организираме януари месец. Нашия дебат някак си се включва, без да сме го планирали, в общия национален дебат в момента за това какви хора трябва да са в управлението и в правенето на култура и онези, от които всъщност зависим като решение, като стратегическо мислене. Никога нямам против никой като начало. Аз се славя с
критицизъм, силен дори понякога, но и винаги давам доверие на хората. Бих дала доверие и на Слави Бинев, но това, което на мен ми хрумна в началото и което след това се завъртява в медиите, за да не бъде обидно към него, но вие ще си го припомните, може и да го потърсите. Това, което Радой Ралин преди години каза, че нещо от типа беше не ме е срам или не ме е страх от министъра на културата, но от културата на министъра. Така че за мен това е също повод за дебат. Какви хора трябва да управляват културата, с какви биографии, как трябва да живеем, за да не петним името си, за да можем достойно да поемаме някои позиции. И другия много важен въпрос за дебат също, но няма да е тази вечер, е всъщност защо интелектуалците, хората на културата постоянно се оплакват, постоянно недоволстват. Всъщност, виждаме ли активна позиция, желание да участват в политиката, да правят политика, да заявят, защото лесно е да критикуваш, когато си отстрани. И в този смисъл бих дала шанс на всеки, който наистина с някаква отговорна позиция, с мисъл за ценности, стойности, които май много и все по-често губим, реши да поеме риска да управлява, защото това е риск, отговорност, не е само удобство. Благодаря. Аз не спазих това, което трябваше да бъда кратка. Поканила съм съвсем за кратка презентация представяне на една много хубава инициатива, като пилотен град. Знаете, Габрово е единствен сред европейските градове, избран за пилотен град от Съвета на Европа. Йонка Галова ще ни разкаже малко накратко. Само да ви кажа, че преди 2006, не си спомням точно, или 2005 година, заедно с читалище Лик Плевен кандидатствахме по програма ФАР за дебати и създаване на стратегия, местна стратегия за развитие на културата. Има колеги, които участваха тогава. Обаче явно не беше времето, защото общините тотално ни отрязаха, колкото и да искахме да го осъществяваме този дебат, хората да мислят от каква стратегия за развитие на културата имаха, мина твърде с много ниска заинтересованост. Но тогава фабриката и читалище Лик преведохме програмата за култура 21, която все още превода на български стои на сайта на програма 21, в което Габрово е пилотен град. И ако ви кажа каква гордост изпитах, че отново Габрово е единствения град, който участва в тази програма. Аз не знам дали всъщност осъзнаваме колко важно е това участие, защото то е участие за демократично управление в областта на културата, за осъзнаване от страна на местните власти, че за културата се грижат хората, които освен, че са потребители, т.е. ние трябва да свършим да мислим с това мислене, че сме потребители, ние сме и създатели, ние трябва да управляваме процесите. Така че за мен това е една много важна инициатива. И другия, който съм поканила само да представи една също положителна инициатива, това е Евелина Елмазова. Създаде се скоро едно гражданско сдружение, клуб на будителите. Това са двете кратки неща, след което преминаваме към същинския разговор. Добър вечер и от мен. Презентация е силно казано, защото мисля, че все още не е назрял момента. През месец март 2015 година е върховната среща в Билбао, когато всъщност ще стартира новата Agenda 21 и програмата Пилотни градове. Може би няколко акцента или неща, които ви интересуват.
Първо искам да кажа, че сме много щастливи, че толкова положително реагираха всички на новината, че Габрово е пилотен град на културата. Нямаше, поне аз не чух нито един негативен коментар и това е нещо много знаково и доказва, че сме готови да се обединяваме около хубавите, около добрите неща. Въпреки негативизма, който е балканска черта, въпреки че сме една нация от мърморковци, както ни наричат напоследък, и попадаме все по-често в челните места на тези класации, които посочват най-тъжните места на планетата. Но въпреки това, нали, има едно пламъче някъде в нас, което е отворено към хубавото. Няма да се впускам в подробни обяснения, защото всички вие сте запознати, в пресата излезе информация и в сайта на общината, и в Визит Габрово има линк към Габрово пилотен град. Знаете, че президента на Световната комисия по култура към Световната организация на градовете и местните власти, госпожа Катрин Кълън, е отговорният експерт всъщност за въвеждането на Agenda 21 в Габрово. Тя беше миналия месец на посещение, срещна се с много от вас, имаше публично събитие. Може би, така като се мисля, има два основни въпроса, които вълнуват хората. Един е защо пък точно Габрово е избран за пилотен град. Нали, от 8 града от целия свят Габрово, защо точно, нали, ние и защо пък единствен европейски град? Другия въпрос е какво всъщност хубаво би могло да ни се случи като последствие от това, че сме пилотен град. Може би трябва да започна да припомним какво е Agenda 21. Или ако случайно някой не си спомня, това е един основополагащ програмен документ, нещо като конституция за културните политики със световно значение. Най-активните членове, най-активните общини, които работят в тази мрежа, са около 500 от цял свят, иначе хиляди са общините, които работят в мрежата на Agenda 21. И тъй като изтекоха 10-те години от последната Agenda 21, в момента се подготвя новата. През март в Билбао ще бъде официално, нали, обявена новата Agenda 21. Един от основните принципи в следващите 10 години в културните политики, това е принципът за децентрализация. И всъщност, когато ни казаха, че сме избрани за пилотен град, и ние също се чудихме, нали, много приятно бяхме изненадани, защото се опитахме с някаква добра надежда, но не сме се пренавивали, не сме се представили до голяма степен, че ще ни изберат. А всъщност, когато госпожа Кълън дойде, разговаряхме и онлайн с Джорди Паскуал, който е главен координатор на проекта. И сега вече знаем защо са ни избрали, защото по принцип Световната комисия въобще не е смятала да избира европейски град в селекцията. И това, всъщност с това са искали да докажат, че още с първите си стъпки те спазват принципа за децентрализация до сега. Всички възможности, програми, всички хубави неща в областта на културните политики са били много централизирани в Европа и то предимно в Западна Европа. Така че на нас гледат като на европейски, обаче малко по-различен европейски град. Ние сме близо до Ориента, ние имаме така редица спънки, които другите европейски центрове не са се срещали с такива. И всъщност на Габрово се гледа като на един интересен модел. Всъщност това ни казаха, че сме им интересни, че сме успели да ги провокираме. И с голям интерес ще ни наблюдават през следващите 2 години как ще се справим и какво ще се случи тук. Всъщност какво ни очаква? От март месец тези 8 пилотни града, нека да ги кажем кои са освен Габрово, това са Богота, Колумбия, Мексико Сити, Бело Хоризонте, 2 чилийски града има Талка и Консепсион, Хеху, Корея, това е провинция, Квебек, Канада, дано не пропускам някой. И всъщност ние попадаме, образно казано, в една международна академия, където всички сте чували за взаимно-спомагателния метод от българското възраждане. Това ще се случи. Ние ще се учим един от друг. Ще обменяме опит, добри практики. Още повече ни обещава, че в следващите 10 години ще се толерират международни програми. Това означава, че ще имаме шанса, нали, различни творци, организации, институции от тези 8 града да участват в общи програми, което е нещо много хубаво. Всички питат колко пари са ни дали. Абсолютно никакви измерения няма тази програма.
финансови измерения, което е хубавото, защото 1, 2, 5, 10 милиона биха се вложили в реконструкцията на сгради, от което има нужда. Но в случая ние имаме шанса да стигнем до добри възможности, до много ценни контакти. Това е един вид реалити шоу, в което, ако сме активни и търсещи, можем да постигнем действително много. Ако сме пасивни и наблюдаваме, нищо особено няма да се случи. Това, което знаем за сега е, че ще бъде създадена една международна платформа на тези пилотни градове, която ще улесни комуникацията между творци, институции, културни оператори и организации. Тоест, ако един творец от Габрово има желание, той може да влезе в контакт с творци или организации с сходни интереси от другите пилотни градове. Заедно те могат да мислят за общи идеи, да споделят как са намерили решение на някакъв проблем, могат да намерят подходяща програма. Да речем, в Канада се отваря някаква международна програма за повече от 2 или 3 партньора. Те ще се свържат един с друг и ще могат да кандидатстват. И това е най-хубавото, което ще се случи. Може би, ако трябва да изберем някаква ключова дума, с която да обобщим значението и смисъла на цялото нещо, това е мрежа. Защото ние сме мрежа от градове, но мрежата е свързана с един процес много сложен и труден, който тръгва от нас самите. Това е свързано с умението да уважаваш и да цениш труда и идеите на другия. Ако това успеем да го постигнем между нас самите, ние ще постигнем синергия в отношенията между институция, и организации и творци. И това ще се отрази в работата ни в мрежа и с другите градове. И може би това е нещо като предколедно пожелание. Надяваме се да се случи. И така в община Габрово сме готови да приемем това предизвикателство като нещо много положително. Ако имате идеи, въпроси, предложения, може да се обръщате към нас. Сега сме още в етап зародиш. Затова казах, че е рано за презентации. Малко по-късно. Много благодаря. Само секунда, докато зададам микрофона на госпожа Рачевец. Аз знам защо Габрово спечели, защото Габрово е изключително предприемчив, т.е. габровци са изключително предприемчиви, работят в различни градове, но повярвайте, такава инициативност. Габрово има други проблеми, но от гледна точка на мислене, на сила на духа, на иновативност, тази модерна думичка габровци наистина са много силни хора. Дебата действително става много добър повод за това да си подредим къщичката, защото лично за мен думата освен мрежа е демократично участие. И сега давам думата на госпожа Рачевец. Аз само благодаря много. Само искам да ме допълня и да дам малко по-широкия контекст на това, за което говори колежката Бакърджиева. Дневен ред 21 е движение, концепция, политика, която беше разработена на световната среща в Рио де Жанейро. Повечето от вас си спомнят, 1992 в Рио де Жанейро се събраха ръководителите на държавите от целия свят, за да дискутират големите проблеми на земното кълбо. Темата беше природа, биоразнообразие, климатични промени и много други. Тогава се взе решение и се създаде тази платформа, която касае проблемите и политиката на човечеството през 21 век. След 10 години отново имаше подобна среща и тя беше в Йоханесбург, 2002 година. Всъщност това, което Гро Харлем Брунтланд, повечето от вас си спомнят, това беше един министър на околната среда на Холандия, който стана след това министър-председател и дълго време беше председател на комисията към ООН по околна среда. Тя създаде един доклада Брунтланд, или още наречен Нашето общо бъдеще, в който е развита концепцията за устойчиво развитие на обществото. Тази концепция, съгласно доклада и логиката и политиките в следващите, 72-а мисля, че беше в доклада Брунтланд, до края на 20 век, тя говори за 3 основни стълба на обществото. Икономика, природа, околна среда и социалните взаимоотношения. И всъщност онова, което е битката и успеха на културната общност е, че те създадоха и убедиха
служителите и ООН и всички останали, че има четвърти стълб. Че този четвърти стълб се казва култура. И затова от 2002 година, освен трите основни стълба на обществото, които трябва да бъдат в абсолютна връзка и взаимодействие и са взаимно зависими, е признат и четвъртия стълб, който се нарича култура, и от 2002 имаме дневен ред за култура. Тоест, това е нещо, което те са направили, както разказваше госпожа Кълън, без да познават, просто представители на големи градове в Европа и Америка, защитавайки това, което разбират, могат и усещат. И всъщност сега ще бъде втория 10 годишен период, за който ние, надявам се, ще имаме принос. И всъщност първият дневен ред за култура от 2002 година се е оказал интересен, успешен и полезен. Пак казвам, съжалявам за това допълнение, но нека да го видим в контекста на Организацията на Обединените нации и на всичко, което правят гражданите и държавите. Да видим просто докъде е достигнало признаването и официалното, нали, полагане на темата култура. Да, благодаря. Благодаря, госпожо Рачевец. Това е ясно отново как икономика, екология, култура, социални дейности, т.е. за културата трябва да говорим като за четвърти стълб и да имаме самочувствие, че сме част от този важен сегмент от обществото. Госпожа Алмазова. Здравейте от мен. Аз тази вечер ще говоря от името на сърцето си. Затова ще започна с една мисъл на Юнг, който е казал, че знанието освобождава, но само любовта лекува. Ако някой в този свят е носител на любовта, това са хората, които носят творческата енергия. Според езотеризма, хората, които носят творческата енергия, са носители на божественото в себе си. Скъпи приятели, искам да ви кажа като човек, който за съжаление не работи в нашия град, много бих искала да започна отново да работя и да организирам събития някога в нашия град, ако това не стане, здраве да е, но като човек, който изключително много работи в други градове, по иновативни събития, включително и европейски проекти, искам да ви кажа, че няма град, който да има толкова много невероятни, можещи и останали тук хора като нашия град. Тук има хореографи, има хора, които правят невероятни сайтове, дизайнери, автори, сценаристи. Всъщност, много е тъжно, когато отидеш в някой друг град и когато спечелиш някаква обществена поръчка и се окаже, че в този град ти кажат: ами, ние искаме да работите с нашите хора, с нашия хореограф, с нашата шивачка, която да уши костюмите, с нашия сценарист. Елате, организирайте събитието, но ако може, използвайте ресурса на градът ни. Срещнете се с тези двама, тези петима, 20-30 човека. И аз после ще попитам защо не се работи по тази схема в нашия град и не е ли крайно време да използваме ресурса на нашия град. Но това е друга тема, която ще повдигна, ако нямате нищо против, с най-чисти намерения и мисли към управляващите от община Габрово, които за моя радост са тук и за наша радост, защото повече от хората, които са тук, са именно от клуб Будителите, които за информация на всички са повече от 50 човека. Това е гражданско дружество, което ние основахме преди броени дни, т.е. го учредихме. В него, освен че има студенти, освен че има много представители на НГО-та, има и художници, и журналисти, и писатели, и лекари, и бизнесмени. Всъщност се надявам, че до края на януари, когато ще стартира дейността на това гражданско дружество, ние го искаме да кажем, че искаме да създадем общност, чиято цел не е да правим революция, отбелязвам го с дебели ленти, а искаме да направим еволюция в нашия град. Защото наистина няма друг град в Габрово, друг град в България, в който аз познавам, поне като работя в другите градове, къде има толкова много хора, които са изключително можещи и позитивни. И повода, по който ние направихме това да се случи група хора, е една единствена. Просто да се обединим и да работим заедно. Това не са думи, на практика ние го направихме.
На практика ще организираме един концерт, който ще се случи благодарение на бизнеса, който ще го финансира. Затова доктор Хинков, ако иска, може да каже по-късно, ако стигне времето и за това. Имаме доста други инициативи. Ние искаме просто от този негативизъм да излезем, да престанем да си говорим, да обвиняваме когото и да било и за каквото и да било, защото ние сме си виновни. Тъй като чудесно, има много прекрасни хора, които могат много неща, обаче какво от това? Чакат някой да им се обади, чакат някой да ги повика и просто се сърдят. Но на кого да се сърдим? Сега, когато сме обединени, ние се надяваме, че ще имаме съвсем други отношения, ще имаме шанса да работим повече и да направим от пропастта мост, в който да си подадем ръка и да работим заедно. Надяваме се, че ще имаме шанса да дадем своите предложения. Това, което сме го направили като гражданска общност, не сме го направили за усвояване на пари. Ние имаме достоинство и е крайно време да се изправим и да държим на достоинството, защото габровците са достойни хора. И ако има нещо по-важно от духа на един човек, аз не мисля, че има нещо по-важно. Ако човек е здрав, има дух, всичко е възможно да се постигне. И повярвайте ми, в Габрово има невероятни специалисти и невероятно можещи хора, които аз се гордея, че познавам и че работя с тях, макар и много рядко, за съжаление. Относно този клуб на културните дейци, който искахме да го кръстим, но група от хората, които дойдоха на нашето учредяване, бяха против това, защото имало така елемент на комунистически привкус на дейци на културата, макар че в медиите много употребяват тази дума като съвсем правоподобна за тази цел. Името, което избрахме, е Клуб на будителите, защото искаме да бъдем отговорни, обединени и светещи, защото ние носим отговорност. Всеки с това, което може, е отговорен да носи светлина на другите, които не светят, за да могат да светят повече хора. Говоря съвсем символично. Мога да кажа много неща, но това няма никакво значение. Важни са делата и сме отворени за всички, които желаят. Да представим две интересни инициативи, които все пак стават част от нашия дебат за култура. Мислих да започна дебата с темата за това ефективно ли и как се измерва ефективността на разходите на публични средства в общината, но Евелина постави въпроса и за участието на местните творци, местните организации в различни проекти, програми, инициативи, които се случват, или конкурси, които се обявяват, отворени процедури в общината, но те така или иначе въпросите са свързани. Това, което мен през последните няколко години много ме вълнува, е, че всъщност се появяват в различни инициативи. Давам пример разработването на стратегия за култура на общината, кандидатурата на общината за Европейска столица на културата. Незнайно откъде организации, които участват в създаването на едни много важни документи и на едни много важни инициативи, които обаче не виждам, не разбирам как включват общността. Бих искала да поставя ето този въпрос за коментари, за обсъждане. Това е само една част от това, което е проблем. От друга страна, това, което и Евелина спомена, участието на местни организации в тези процеси, интересно е дали и как тези организации получават еднаква информация, еднакво отношение и са равнопоставени в участието в тези процеси. Аз мога да споделя мнение, но бих искала да чуя и някой от вас. Ще допълня и ако някой иска да вземе отношение. Така както поставяш въпроса, аз си давам сметка, че две неща ме вълнуват в Габрово.
в една област, в която целият ми жизнен път, и той е огромен, както знаете, вече все в тази област. Какво точно? Напоследък, в последните години, в Габрово се появи една тенденция, която мен лично ме разтревожва все повече, а то е, че се обръща внимание на хора, които по някаква така случайност как се появиха като рекламна агенция и изведнъж се появиха като хора, които се занимават и са изключително носителите на културните инициативи, ценности и така нататък, за които всъщност работи цял един отдел култура и помага да му се осъществяват неговите инициативи, неговите проекти. Всъщност и ние работим понякога, извикани от общината, за този човек, защото той е един човек. И не мога да разбера защо тази тенденция ние се обсъждаме постоянно, говорим, става дума за Яна Максимова, не знам дали стана ясно. Не можах да разбера защо напоследък всички инициативи, пак повтарям, защото тя стана интересна и позната покрай всички банкети и коктейли, които правеше. Иначе, кой знае, аз лично, като човек, който няма концерти, няма това, не съм я виждала на никакви мероприятия, не съм я виждала на никакви наши сборища, на никакви наши инициативи и така нататък. Изведнъж станаха съвсем други нещата. Извинявай, това е, което ме вълнува. Понеже отсъства, да не споменаваме имена. Няма да си го кажа, защото ме боли. Да. Така, то е едното. Второто, заради което го преживявам и се тревожа, това е кадровата политика в Габрово. Искам да ви кажа, ми остане още една година, я не, но аз се оглеждам за секретаря на читалище Габрово и честно и откровенно ви казвам, не мога да го намеря. Искам да му дам всичко, на което съм се научила и което мога, и да го подготвя за това. И не мога да открия защо става така, не знам. Погледнете колко конкурси и за етера, и за Дома на културата, огледайте се. Ако, не дай Боже, Иван остане в София, какво ще стане с камерния оркестър? Нямаме кадри, нямаме хора, които да съм сигурна, че ще продължат нещата, за което говорите, че има много мислещи хора, че има много инициативни, че много способни. Това е така. И никой не може да го отрече. Аз където съм отишла някъде, веднага проличава габровския дух и така нататък и го твърдя това. Искам да кажа, че това много ме боли. Не дейте мисли, че едно време само те за кадрите решават всичко. Кадрите са важно нещо, много важно, защото каквото и да имаш като идея, ако няма хора, които да го осъществят, то излиза без значение. Така, значи това са двете неща, които ме вълнуват и аз си ги споделих и съм спокойна вече. Много ти благодаря. По отношение на първото, всъщност този дебат по някакъв начин изважда онова, което непрекъснато си говорим по кафенета, в срещи, по улици, в дома си, в общественото пространство. Това е факт и това е хубавото на един такъв дебат. Онова, което притеснява тебе, притеснява и много хора действително, и това, което аз бих помолила от общината, който има тази отговорност, би ми било интересно действително по отношение на финансиране на столица на културата или финансиране по програма култура или финансиране на други инициативи, нека да видим кои действително организации от Габрово са участвали. Би било интересно да се види това. По отношение на кадрите, това също е много важен въпрос, защото ето наистина на 4-ти или 6-ти е конкурса за директор на АЕК-та и моето огромно притеснение е, че е поканен човек от Плевен, въпреки
че града има много, много достоен човек. Така че има. Да, има. Добре. Светла Димитрова, откъде? Стара Загора, извинявайте, Стара Загора. Плевен ми беше в устата заради читалище от Стара Загора. Бившата директорка на Регионалния исторически музей. Така че благодаря, просто добавям към това, което казваш. Моля, наблюдавайте този конкурс. Добре, радвам се. Добре. Не, аз вярвам на думите ви. 2 месеца и половина в национални медии съгласно изискванията на подобен вид конкурс. Нямаме право нито на дискриминация, нито на отказ, който отговаря на изискванията и допуснат до следващия етап. Оттам нататък поканени са директори на регионални исторически музеи, не от Габрово. Да, добре. Повярвах, че не е специално поканена. Не мога да кажа. Добре. Да. Вижте, има начин, по който се случват конкурсите в тази сфера и ние спазваме процедурата, защото иначе конкурсът ще бъде провален. И най-малко общината има интерес да влезем в съдебни спорове и дела заради неспазване на процедурни въпроси. Така че спазено е изискването на закона и на министъра. Оттам нататък нямаме задължителност на избора до толкова, доколкото събитията ще се случат. Да. Повестено е, разбира се. Не бих искала дебата да става ние срещу общината, но така че очакваме от ваша страна също аргументи, също конкретни коментари по отношение на нашата дейност и коректността ни. Искам наистина да има един добър диалог с аргументи. Маргарита Стоянова Понеже аз присъствам тук в лично качество, но все пак аз представлявам единствената обществена медия в Габрово и трябва да се отчете заслугата на община Габрово в тази посока, защото медийната среда в Габрово е изключително лоша, което означава, че е изключително лоша цялата духовна среда на този град, а то е резултат и на икономическите условия и на качеството на живот като цяло. И понеже аз, като журналист, макар и в радиоточката, следя медиите, искам да отклоня въпроса в по-глобален мащаб по повод това, което си говорим за конкурсите, да кажа следното. Днес темата е Слави Бинев. Преди 1 година беше темата Делян Пеевски. За мен е непростимо. Аз не мога още да го възприема, камо ли да го приема, че Делян Пеевски продава вестниците в града. И ако общината е била принудена по силата на законите да вмени това присъствие на местната общественост, независимо по какви причини, значи аз правя такъв личен извод, ние не живеем в условията на демокрация. Ние живеем в условията на друга обществена система, която аз наричам с силните думи диктатура на бюрокрацията. А това нещо, дали ще бъде така или не, зависи от нас. Смятам, че нашето поколение е виновно за този нихал, защото ние позволихме да стигнем до тук. Изключително отдалеченост на управлението във всяко едно отношение от конкретните интереси и проблеми на обикновените хора наблюдавам аз. Във всеки един план, включително и в сферата на културата, за жалост. Аз не мога да си позволя, но все ми се иска да обиколя
1 или 2 месеца всички културни събития, за да се убедим сами ние себе си, че културният продукт, който се произвежда в Габрово, за жалост, е предназначен за един изключително тесен кръг от хора. И другото, което установявам аз, е, че най-големият производител на културни продукти, това е община Габрово, заради финансовия ресурс и възможността да разполага с обществени средства. И сега ще ви кажа един пример. Ние с Велинка ходихме в Торино на откриването на фестивала на Slow Food и най-голямата емоция за нас беше, когато и от двата състава, които бяха поканени за участие в това световно събитие пред 10 000 човека, излезе Габровка. И това е дъщерята на Нено Койчев. И заслугата е на Велинка, че ритна новината в коридора, като излезе да купи кафе. Значи, знаете ли, аз се затруднявам в намирането на информация за програмата на Общественото радио. Знаете ли къде намерих новината за това, че Нетко Солаков ще прави за Световната банка? Знаете ли за най-дългата рисунка, че намерих новината в една варненска медия, мисля? Наива. Знаете ли тези две момчета, на които аз им казвам от гарата, а те не са от гарата, какво правят? Те са възхитителни. Аз мога да си послужа. Знаете ли Силвето от хлебната къща какво прави? Ето го. Знаете ли какво прави в момента доктор Хинкова? Тя прави сама един концерт и се занимава с абсолютно всичко и ние само можем много малко да я подкрепим. Тук става въпрос. Моята голяма тревога е за това, че знаете ли, артиста, човека, който носи духа в себе си, даже няма нужда от пари понякога и много често. Него не го интересува бюджета на община Габрово. Той не купне за парите от общината, към които са се насочили друг тип хора и които завладяват културното пространство. Тези хора искат просто едно ръкопляскане. Първо, вината е на медиите, че ние не го правим достатъчно добре и достатъчно упорито. И второ, това е вина, според мене, на цялата общност, но истината според мен е, че няма общността. Тоест всички ние така сме обезверени от наложеното ни присъствие на Делян Пеевски, от наложеното ни присъствие сега на Слави Бинев и ако щете на който и да е друг, който печели всички възможности, нали, да изпълнява проектите на община Габрово, както казва. До най-дребния момент ние сме толкова отчаяни от това, че всички се гледаме с подозрение и не смеем да се изръкопляскаме. Това е тъжно. Но промяната може... Много благодаря. Но промяната може да стане от нас. Ние не търсим отговори на въпросите си. В този ред на мисли, Марго, искам да кажа, че заедно ние с теб и с една друга група хора от Габрово се говорим повече от 2 години за всичко това, което се случва не само в Габрово и държавата, защото ние сме журналисти и сме болни да следим информацията и всъщност се чувстваме като динозаври и все едно сме излишни на града си. И затова решихме да се обединим, защото ние не сме динозаври. Ние сме ни живи, можещи, прекрасни хора, които независимо дали властта ни харесва или не, ще работим и ще правим нещата по най-добрия начин, независимо дали сме отхвърлени или одобрени. Това го казвам единствено с нагласата, че тази вечер ще можем да направим мост и ще можем да говорим, да попитаме, да получим отговор, да понесем и ние самите отговорността за това, че не сме питали досега. И тук е място да благодаря на Мърфи за това, че тя организира подобно нещо, тъй като ние само си говорим по кафенетата, пишем си имейли, срещаме се по улиците
и коментираме нещата, които всички ги знаем, но всички ги премълчаваме, защото всеки го е страх за работата си, за хляба си, за поръчката си и така нататък. И ние живеем в един отвратително омагьосан кръг на страх. Нали сме демократична държава, нали сме парламентарна държава, защо това да не се наложи като модел в нашия град? Нали има хора с дух, нали има хора като Силвия, като Солаков и като другите десетки хора, които са в дъното на невероятни неща, които се случват не само в Габрово, не само в България, но и в Европа. Това е моето становище, което на база на Маргарита думите исках да продължа, ако някой иска да подам микрофона в тая посока. Аз искам да засегна два въпроса. Единият е медийното, понеже говорим за медиите, медийното пространство, което беше отделено за артистични изяви в нашата местна преса и това бяха веднъж в седмицата арт-страниците на Габрово, на 100 вести. От известно време на тези страници се появява една и съща, общо взето тип, един и същи тип информация. Преди това имаше доста публикации на писатели, поети, всякаква друга информация. Тук напоследък, например, днеска, една цяла страница и седмици наред се появява краеведска информация. Аз нямам нищо против госпожа Елена Колева, която сигурно списва тая страница чудесно, но това смятам, че отнема възможността за поява на страниците на друг тип информация. Разбирам, че медията е частна и че може да си прави каквото си иска там на тези свои страници, но въпреки всичко за нас това е една голяма загуба, една крачка назад, защото на тези страници трябва да се появява разнообразна информация за концерти, за художници, за писатели и така нататък, за неща, които дори понякога няма място за някоя обява на събитие, което ще се случи наскоро. Аз лично знам, че от страна, понеже съм в дружеството на писателите, знам, че от страна на нашите членове се пускат, се дават там творби за публикуване, но това става много рядко и много спорадично. Много съжалявам, но наистина това е частна медия и не можем да им се бъркаме. Да, това казах вече, че е частна медия, но аз смятам, че тия неща трябва да бъдат обсъдени с частната медия. Така, второто нещо, което ми направи много силно впечатление, беше появата на сайта Култура.бг с програмата Култура On Air. По своето същество това е една много добра платформа за поява на наши творби в интернет пространството. Аз наистина поздравявам появата на този сайт с тази забележка, че просто там вижда се просто, че същите хора, които правят културата в Габрово, са направили тая платформа и няма никой освен тях. Но утвърдени, пак говоря за писатели, защото съм в тази област, поети, писатели, членове на Съюза на българските писатели, утвърдени в културното пространство, там въобще не се виждат. Те не са дори били поканени. Вярно е, че там има една такава възможност всеки да си представи творбата, но всичко това, разбира се, зависи от модераторите, които казват да или не, колят, бесят и така нататък. Много благодаря. Аз обещавам всички тези въпроси да бъдат отправени към съответните институции или организации, които касаят. Аз може би съм единственият човек или втория човек, който не се занимава професионално с култура. Но не мога да не взема отношение, защото тази вечер бях поканена като член на едно ново сформирано дружество, Клуб на будителите. Искам да ви кажа защо, реших да стана член на този клуб. Много отдавна бих желала да има един такъв обществен съвет, който да бъде известен регулатор на общинският съвет по отношение на култура, образование, спорт. Във всеки един аспект на обществения живот на градът
Бих желала да има и резонният обществен съвет от граждани, които не са професионалисти, но са консуматори и те биха могли да кажат точно обратно какво харесват по отношение на това, което се прави в нашия град, като консуматори, като потребители. И така реших, че може би създаването на този клуб на будителите съпълва тази ниша от хора, които биха могли да направят много предложения, много идеи да родят, но не са свързани с професионалната работа в община Габрово. На мен ми хареса идеята този клуб да бъде така отворен за изключително широк кръг професионалисти или непрофесионалисти, но в всички области. Театър, музика, изобразително изкуство. И така бихме могли да дебатираме и наистина да се родят много качествени предложения. Искам да кажа, че госпожа Стоянова вече спомена за една инициатива на този клуб. И аз съм много щастлива да поканя общината, защото тази инициатива стана реалност. Тази моя мечта стана реалност. Тъй като смятам, че един град, който има почетни граждани и трябва да бъдат уважавани и да бъдат непрекъснато напомнени на младото поколение, на жителите на този град, би трябвало да умее да пази паметта на тези хора, би трябвало да ги почита. И визирайки годишнината от смъртта на почетния гражданин Манол Цоков, реших да направя този концерт. Клуб будители застанаха зад моята идея и аз съм изключително щастлива, защото абсолютно с цялото си сърце всеки един от тях се включи. И когато Маргарита Стоянова каза, да, има можещи хора в града, има хора, които желаят да направят нещо, нека им ръкопляскаме. Не искаме ръкопляскания. Не за това правим тези събития. Тези събития са дълбоко залегнали в моралът на всеки един гражданин, който е бил потребител и е усетил величието на хората, които са били почтени граждани. И трябва да ги запазим в нашето съзнание. Аз се обръщам към община Габрово, защото виждам, че всички представители почти са тук. Обръщам се към тях за това да им кажа, че този новосформиран клуб на будителите няма за цел да бъде противопоставен на техните инициативи. С радост мога да заявя, че аз искам да направим мост към вас. Вие и клуб будителите да имаме общи инициативи и каквото можем да осъществим заедно, това ще бъде най-добре за нашия град. Това е, което си пожелаваме всички, да има мост дори между нас самите, защото понякога се оказва, че ние не си подкрепяме инициативи, ние не си посещаваме инициативи, ние коментираме отрицателно към проекти и програми на колеги, което също трябва да го преосмислим и ако имаме аргумент, той да бъде наистина обоснован и не критичен, а такъв, който може да покаже добрите страни и как това може да бъде променено или подобрено. На мен в тази връзка с моста също ще ми бъде интересно колко инициативи в града, които са много важни, като да речем фестивала на комедийния филм или имаше някакъв неуспешен фестивал в центъра.
или стратегията за разработване на културата. Ние защо харчим публични средства за външни организации, ако в града има такива, които биха могли да участват в един обективно обявен конкурс? Прозрачно. Обективно, не прозрачно обявен конкурс. Това е част от моста, който все пак искаме да направим. Да покажем, че тук да се заявим, защото удобно да не ни видят, да, но ето, правим хората видими. Жил. Аз искам да взема повод от думите на Мърфи и да разгледам в две плоскости отношенията между от една страна габровските творци и дейци на културата, тези, които създават културните продукти, и общината, която всъщност това е един субект, който в някои случаи се разглежда като меценат или като обект, който е едва ли не длъжен да финансира почти всичко, което се случва в областта на културата, създавано от местните творци. Това няма как да стане, всички го знаем, че не може да се случи. Иска ми се да разглеждаме нещата от друг ракурс. Не като мост, а да говорим за партньорство. Изключително ми е приятно днес, като слушам за това, че се създава едно гражданско сдружение между тези, които те се обединяват, тези хора, които създават културния продукт, които могат да общуват в него помежду си, но също така трябва да излъчат нещо, като да еманират една такава идея за хубавия, добрия, можещия, креативния партньор. Повярвайте ми, че общината се нуждае от това нещо. Тя се нуждае от всеки един от вас по-отделно, но е много хубаво, когато една такава общност формира не политики, а просто едни такива, хайде пак може да се каже мостове, по които да тръгне това партньорство между общината и местната културна диаспора. Да не употребявам думата бухем. Създаването на един клуб на дейците на културата в тази му форма, която той беше преди, според мен е отживелица. Това няма как да се случи. Втората плоскост, в която искам да разгледам нещата по отношение на това, как се случва с конкурсите, които общината провежда, с две изречения искам да кажа следното. Няма как и никак не е редно за това, че един човек е от Габрово, е местен творец или деец на културата, той да бъде лансиран по какъвто и да е начин, щом става дума за конкурс. Забравете го и това няма как да стане. Но да бъдат поканени, да имат информация, да имат свободата да участват, да. Аз ще заставам винаги за това нещо. И бъдете сигурни, че понякога нещата се разглеждат. Аз съм участвал в комисии. И в последната комисия, която беше за директор на ЕТР, ние имаме знакови културни институции в града. И подхода към избора на един директор, който представлява не само в града, не само пред нашата общност, този културен институт, в европейски и в световен мащаб е много сериозен. Така че хората трябва да са много, много добре подготвени. Това трябва да се има предвид, когато става дума, ето за такава, да кажем, длъжност. За такава. Една, две или три в града, не повече. И в това отношение ние искаме да видим, аз се поставям в ролята на човек, който, като председател на комисия в Общинския съвет, аз искам да видя също и, както аз казвам много пъти, добре похарчени пари от общината, когато става дума за финансиране на проекти в културната сфера. Добре похарчени пари. Вярвайте ми, Общинския съвет не е склонен, ето тук има още един общински съветник, не е склонен да неглижира тези неща. Предполагам, че сме наясно по въпроса. Завършвам с това. Радвам се, много ми е приятно, че
от една страна можем да имаме една организирана такава институция, вече може да го кажа, това е клуб на будителите, дано да генерира хубави неща, хубави идеи, перспективни, защото града го заслужава. Общината е една администрация. Това нещо трябва да се разбере и да се знае. Общината е администрация. Начело с кмет и назначени хора. Искам да кажа, че ако се очаква общината да генерира тези хубави, креативни идеи за развитие на културата, това не може да се очаква на 100%, че тя ще го прави. Модела, при който някой отгоре спуска и задачките и парите, или той решава къде и какво да бъде заплатено, някак си вече... Искам, на мен лично, аз от лична гледна точка го говоря това, да виждам как общината си партнира точно с тези културни организации. Партнира си. Много красиви думи и ние искаме средствата да бъдат харчени много разумно. Затова споменах за фестивала в центъра, затова споменах за стратегията, затова споменах за иновативните културни събития, т.е. не съм споменала, но сега споменавам. Затова споменавам и за кандидатурата на Габрово за столица на културата. Ако ми кажете, че за едно от тези събития вие направихте конкурс или вие поканихте хората в града, които могат и искат да участват, тогава фестивала на комедийното кино даден ли е на конкурс? Така че и аз искам да се харчат справедливо и разумно. Нямам нищо против външни хора, които участват, но да знаем аргументирано защо. Всички вие знаете, че има един закон, който е уважаван от всички нас и много често прилаган, казва се Закон за достъп до обществената информация. За да не влизаме в момента в детайли и конкретики, по всички тия конкретни дейности можете да отправите едно запитване, кратка процедура до 7-дневен отговор, достъп до информация и ще научите, както и общинските съветници винаги са имали достъп до всичко, което са поискали в общината като информация, който е поискал да види документи и факти, свързани с начин на разходване на публични средства. Няма ред да му се откаже. Няма ред. Сега, някъде не са провеждани конкурси, защото не е било законово необходимо. Но тъй като беше споменат Габрово индустрия за нова градска култура, без да съм в течение на проекта, просто знаейки, че това е проект по оперативна програма, разрешете ми да се усъмня, че е възможно да се възлагат дейности извън конкурсната процедура на Закона за обществените поръчки. Така, значи цялата документация по този проект също е налична в общината. Минали са различни одити, минали са плащания, сертификати. Ваше право е да поискате за всичко онова, за което имате съмнения. Аз го споменах от гледна точка на това, че беше иновативни културни събития, но като имаме предвид, че направиха фестивали на тиквата, на сливата, един карнавал, дето го подкрепихме, наистина, това нещо го видях почти в завършващия му вид, това, което се случи на 7 октомври 2012 година, което беше карнавал по никое време. В този момент успях да ги проследя нещата. Съвсем накратко, защото мисля, че целта не е да слушате мен и господин Даскалов или колегите от общината. Целта е ние да чуем вашите виждания и мнения. Ще започна с първото. Много ми се видя крайно в поканата пряко участие. Прякото участие в България е регламентирано чрез закон. Този закон се казва Закон за прякото участие на гражданите в държавната власт и местното самоуправление. Той е казал как се случва. Ако искате, ще ви го предоставя, вие ще си го изтеглите от интернет. Там са механизмите, процедурите и начините за пряко участие. Прякото е гласуване. Тоест, референдум по даден въпрос в град Габрово, с който пряко чрез вота си гражданите решават съдбата на дадена тема, национален, местен и какъвто и да е. Пряко в управление на културата е малко трудно, защото отговорността
е лична. Тоест, ако някой пряко управлява, той пряко и лично отговаря пред всички закони и институции в тая държава. Дори когато по програма Култура предоставяме средства на различни организации, те не могат да ги управляват съвсем независимо по своето желание, а ги управляват съобразно законодателството. Така че това, което според мен общината трябва да продължи да търси, е ново ниво на участие на обществеността. Аз не знам, трудно е да се каже на кой етап сме. Определено имаме доста сериозно участие, разбира се, който иска. Когато говорим за участие, то е въпрос на усещане на необходимост. Иначе всеки си има мнение, всеки е в правото си да го изразява. И пак ще се върна на програма Култура. Програма Култура последните 2 години имаше 2 сесии. Тъй като има хора, които са участвали в тях, ще започна от това, че промяната в правилника беше изпратена до всички културни институции, които ние познаваме, и организации, разбира се, не само институции. Всеки от тях имаше възможността да коментира и да предлага по правилника, постъпиха предложения. Разбира се, че те бяха анализирани, обсъдени, приети или отхвърлени от юристите и в последствие от Общински съвет. В последствие в процеса на разработване на приоритетите и в процеса на подготовка на предложенията, поредица от срещи с всички кандидатстващи. Вижте, просто не беше възможно да бъдат финансирани 3 пъти повече бяха търсените средства от наличните средства. Но аз мисля, че никой не би се разсърдил от факта, че се извършва селекция. Така е. Приоритизират се. Има документация и във връзка с програма Култура индивидуални оценки са правени от всеки член на комисията, които след това са обобщени в общи. Мисля, никой няма нищо против. Аз попитах за експертността на комисията. Комисията е разнородна. Има и юрист, има и икономист, има и хора, които разбират от проекти, защото там говорим за проектния принцип. Има хора, които разбират от култура. Ако някой иска, това е сформирана заповед от кмета на общината, ще я предоставим, тя също е публична. Но не знам, моето усещане, поне за тази година, че програма Култура се случи добре. И истината е, че отново потърсихме от всички, които са участвали и дори тия, които не са, обратна връзка, защото мониторинга на ефективността от една такава програма е изключително важен. И отново получихме предложения за промени и различни варианти и продължаваме да го мислим. Аз мисля, че по този начин е дадена възможност за една съществена част от бюджета на общината и то местните приходи, обществеността да си каже думата. Вие знаете, че община Габрово 10% от бюджета си предоставя за култура. 9,5% от местните приходи са за култура. Колегите тук са компетентни, те разбират. 10% са, защото това са целевите държавни субсидии за така. А от това, което събираме от гражданите, 9,5% отива за култура. И тия 100 000 лева, които бяха тая година, са една съществена част от гражданството. Те ще бъдат ли запазени в новия бюджет? Вчера имаше обсъждане на бюджета. Никой не постави въпроса. Запазете парите за култура. Никой не каза, че иска да се включва нещо просто, за култура. Присъствахме на нещо, което не знаехме точно какво и вие чухте и коментарите от хората, които бяха в залата. Така че там не стана ясно нито какви са парите за населените места, нито какви са парите за култура, нито какви са парите за спорт. Говореше се основно за инфраструктурните проекти, които има идея да бъдат реализирани. И тъй като нямаше числа, имаше едно единствено число за ремонт на общинска пътна мрежа, нямаше как да бъде обсъждано нищо. Така или иначе ние си говорихме за тролеите, за плочките пред спортната зала и стана една хаотично обсъждане. Това е целият проблем на събитието. Не, че никой не се вълнува от парите за култура, дали ще бъдат запазени. И ако бъдат запазени, всъщност аз искам да взема и повод, ако сте приключили, госпожо Рачевец, като 100 000 лева не е малка сума изобщо за град като Габрово. Културни събития има много. Много от областните градове могат да ни завиждат. Затова и културни институти имаме. На мен ми е друг въпрос, само че
какъв е продукта, който произвеждат нашите културни институти. Не, в рамките на община Габрово, да. И това, което примерно днеска ме притеснява мене, е това от една страна дейците на културата, от друга страна община Габрово и това, че всичко се върти около община Габрово и общинския обществен ресурс. Това на мен лично ме притеснява. Тази зависимост, толкова голяма зависимост между културата и между общината и за това, което се случва днеска, защото на мен лично наистина не ми харесва този тон. Аз попитах за тези 100 000 за програма Култура, защото мислех, че е свързано с кандидатурата ни и затова... Не. Няма нищо общо с кандидатурата. Когато се взе решението за тази сума, то беше февруари месец на приемане на бюджета на Общинския съвет. Вярно, че е предложение, т.е. всичко свързано с кандидатурата беше отдавна отминало. Но нека да кажем, че осъзната е нуждата и капацитета на общността да управлява по-сериозни суми, по-мащабни проекти и да изявява повече себе си. Така, съвсем искрено, това е единствения начин да се даде привилегировано финансиране на организации в Габрово, Габровски. Това е програма Култура. Друг ред, по който да се финансират целево местни организации, ние не сме намерили. И слава Богу, има и в други градове на България, т.е. това е една установена практика, която Сметна палата и всички контролиращи органи приемат, че е удачна. И за това беше направена стъпка към развиване. Разбира се, ще оценим тая година. Те приключиха представянето на документите, ще представим на Общински съвет отчета. Ще ги има публично, както ги има повечето от нещата към момента. За продукта съм абсолютно съгласна. Аз имам сериозни притеснения. Това е много голяма тема, защото знаете, че средствата, които идват от държавата, ние методически много трудно можем да се намесим в работата на културните институти. Аз и не бих искала. Защото не твърдя, че в рамките на 3 човека или 4, които работят в областта в отдел култура, ние бихме могли методически да ръководим етера или Дома на хумора и сатирата, или библиотеката, или историческия музей. Така че те си имат едно методическо ръководство, което се тече от Министерство на културата. Сега друг въпрос е доколко тази връзка е жива, актуална, модерна и така нататък. Това е много голям въпрос. Тоест, имайки го формално, има ли го реално? Има го в законите, има ли го на практиката? Така че трудно е да се каже, че общината по някакъв начин се меси или ръководи културните институти. Изключвам камерния оркестър, оркестър Габрово, детския фолклорен ансамбъл Габровче, интерактивния музей на индустрията. Това са и боженци. Това са пряко подчинени на общината субекти. Те даже не са субекти, те са звена. Всичко останало обаче стъпва на едно законодателство и на една практика, която не е толкова пряко зависима от общината и по-скоро сме в процес на сътрудничество, дискусия, съгласие, несъгласие, какво да се случи, отколкото в ролята на разпоредител и изпълнител. Така че... Не, боженци си има директор, въпросът е, че той не е избран. Той работи като директор. Би трябвало да има конкурс за това. Довърша, аз не искам общината да се меси в културните институти по никакъв начин. Тяхната независимост е изключително важна. Последното нещо, което аз си мисля, че общината или хората, работещи там в отдел култура и така нататък, трябва да казват, вие правете такава изложба на тази дата или такова събитие. Това е много далеко от моето разбиране за култура, но аз си мисля, че в този формат, даже и много по-широк, трябва да се говори от какъв културен продукт има нужда нашата общност и дали културните събития, които се случват, оправдават средствата, които са дадени, дали задоволяват необходимостта от култура на Габрово, защото много се извинявам, сигурно има представител на оркестър Габрово, ама на мен наистина ми омръзна всеки празник с оркестър Габрово едни и същи песни, честно ви го казвам. Просто нещо трябва да се раздвижи, трябва да се случат нещата по друг начин. Имаме добри примери в Европа, имаме европейски столици на културата, виждаме как се случват там, има и не европейски столици на културата, има музеи, които са раздвижени, има и културни институти, които предлагат всякакъв културен продукт. И тук, примерно, е много успешен, според мен, модела на Орловска 10. Не знам, може би
няма възможност да са тук тази вечер. Те са един наистина много успешен културен продукт на Габрово, който някак си остава по-назад. Абсолютно маргинален, да. Но пък да кажа, че един от хубавите проекти на община Габрово като общинска институция, това е камерния оркестър, защото аз ученичка ходя на тези концерти и видях как публиката, която беше в един момент остаряла и тъжна като количество, в момента имаме млади хора и те са повече от 50%, които ходят на тези концерти. Прекрасно е. Поздравявам Иван Стоянов, защото той ми е наистина един много, освен приятел, много важен човек за като добра практика наистина да бъде посочван. Общо съгласие ли е да се дават пари по програма Култура и на бизнес организации? Да, така е Съгласие. разписано. Добре. Тоест, това е елемент на правилника, откакто съществува, мисля. Добре, попитах. От последната промяна. Да. Значи, от последната промяна, която е от миналата година, януари-февруари, мисля, че беше, в правилника се допускат и бизнес организации. Добре, тогава призовавам вие като представители на бизнеса да кандидатствате, тъй като основно пари взимат бизнес организациите, както виждаме. И индивидуалисти могат да кандидатстват, т.е. и физически лица. Да, но може да правим коментари за промяна. Исках само да направя едно уточнение, тъй като регионалната библиотека е между организациите, които кандидатстваха, спечелиха и се надявам, че вече всички сте видяли резултата от програма Култура. Не е дребнаво заяждане попълването на проектното предложение. Има си нормални изисквания, не беше труден формуляра, имаше документи, които бяха задължителни. И мисля, че всички, които са участвали и са спечелили, знаят как стоят нещата, както и с отчитането. Габровския периодичен печат, вероятно сте го видяли, както и дигиталната библиотека, Габровски периодичен печат. Тя има вече над 6000 посещения, което мисля, че е достатъчно добре говори колко е била необходима и защо е получила пари. И се надявам всички други проекти по същия начин да бъдат успешни и от полза на всички габровци. Не само живеещи в Габрово, а и тези извън. И аз лично съм много щастлива, че успяхме да кандидатстваме по програма Култура. И не само кандидатстването, но и процеса на отчитането, на предоставянето на финансовите документи. Смятам, че мога да защитя нашия проект навсякъде. Той ще мине през съответната финансова обосновка и е на разположение на всички. Благодаря на общината, че имахме тази възможност. Аз искам да кажа нещо по тези проекти и то е следното, че малките организации, каквато е Дружеството на писателите, не е достатъчно компетентно по оформянето на документите за проектите. Имаше ли някъде в общината консултация по тези неща? Проектите бяха върнати и казаха, оправете си ги. Но точно каква беше причината да ни ги върнат, ние просто се досетихме от тук и от там. Аз нямам нищо против, абсолютно нищо против това, че регионална библиотека е спечелила и това е много хубаво и това, което е направила по този проект е също много хубаво, както и всички останали проекти. Просто искам да разберете, че някои творци не могат да бъдат специалисти по изработване на проекти, макар и те да имат желание да работят в тази област. Затова аз лично апелирам към това общината за в бъдеще да направи някакъв консултативен орган по тези проекти. Така, това, което искам да кажа още е, че към тази програма една от направленията е участие на гражданите в управлението. Тоест, може да се сключи да се оформи гражданска група, която да контролира работата на управляващите органи. Една кратка реплика към госпожа Рачевец. Вие много добре знаете и аз предлагам да си говорим нещата, такива каквито са, да си наричаме проблемите с истинските имена. Не да си подхвърляме реплики и оправдания. Вие много добре знаете, че всеки проект би могъл да бъде отхвърлен по някаква формална причина.
Има хиляди начини да бъде направено. И със сигурност, вероятно, вашите комисии го правят. Защото тук споделям мое така професионално усещане от контактите си с хората. Общината е много труден партньор за работа в това отношение. Аз самата имам опит в работа с други донори. Чувствала съм се по друг начин. Когато се работи с общината, ти се чувстваш едва ли не като престъпник, който е отишъл да вземе нещо и някой ти стои на главата и едва ли не е така. Но големия проблем всъщност е тук. Не само с достъпа до средствата и до това, че администрацията вероятно не успява, а и това тя не е длъжна да го прави, защото другите донори имат друг характер. Големия проблем е какъв е ефекта, как се променя културната среда в резултат на тези изразходвани в годините средства. Сега Савина, всичко това, което са направили и проекта на Красимира, и заедно с Етара, много хубаво акламираме, но културата, извинете, не е създаването само на елитарно изкуство или задоволяването. Да, тук говорим за много широк културата е начин на обитаване, начин на хранене, начин на живот, екология и всичко останало, което определено на нашия град със сигурност му липсва. И значи в този смисъл и трябва да се насочват публичните средства, така че да решават базисни проблеми на общността и на обитаването на града, не да търсят сега. Извинете, аз гледах този клип Габрово Like Me. Значи, аз не искам... Какво променя това? Какво допринася? Той даже не е добра реклама на Габрово. Защото единственото хубаво нещо, аз не разбирам от тези неща, но единственото хубаво нещо е монтажа. То личи, че това не е спонтанно. Колко пари струва и нещо? А в същото време, вероятно, има други. И докато хората изпитват съмнения, че нямат насреща си отворен партньор, хубавите идеи няма да се появяват. Това е истинската тревога. Може да сте прави, може да няма никаква грешка, може да няма никакво нарушение в правилата. Но има ли го това съмнение? Има ли тази емоционална спънка? Това е големия проблем, според мен. Благодаря. И според мен най-вече не само хора, които разбират от финанси и от формуляри, от проекти, а хора, които разбират от култура, от тенденции, от ценности. Така че моето предложение е да имате повече такива хора в комисията, отколкото чисто формални и административни показатели. Стигаме до големия въпрос. Ние разбрахме ли до сега каква е политиката на община Габрово по отношение на културата? Може би затова има толкова много въпроси, на които ние търсим отговор. Защото политиката не е организиране на събития. Това е нещо различно. И ако ние имаме отговор на въпроса каква е, ние ще намерим и начин да проектираме това, което ние можем и знаем, за да се постигне тази среда, за която говори Маргарита. Всъщност какъв е културният продукт, който общината търси, който ние можем да постигнем заедно. И този клип, за който Маргарита спомена, да, това вероятно прави реклама на Габрово, да, вероятно той е гледан на 6 континента, да, обаче дали това е добрата реклама за Габрово е съвсем различния въпрос. Всъщност, ние тази вечер в дебата Мърфи не чухме младите хора. Не чухме Силвия, не чухме студентите. Просто исках да кажа, че мисля, че повода на този дебат е наистина да разговарям, не да правим конфликти. Всъщност това, че можем да говорим е чудесно и ако на някой нещо не му харесва, че го чува е нормално, защото ние никога до сега не сме си говорили и пак казвам благодаря за това, че го направи, защото за първ път можем да кажем нещо, може би не сме прави и това, защото нямаме информация, а това означава, че трябва да ни се дава информация. Живеем във време, в което имаме нужда от информация. Но моето питане към теб, Мърфи, като човек, който организираш това събитие, защо не чухме мнението на младите хора, като Силвия и като тук студентите, които са много важни. Да. А това, че скачаме от тема на тема, то е само защото е първи такъв дебат и искаме всичко да си кажем,
А пък се надявам, че от тук нататък ще бъдем конкретни. Извинявай. Аз само ще се вметна с една реплика. Наистина очаквах, че много ще се чува името Слави Бинев и още нещо очаквах, че ще се изкоментира он скандален случай във Варненския археологически музей. Слава Богу, това не се случи и аз просто благодаря на модератора на нашата среща, че не изпаднахме и в такива дълбоки води не нагазихме, господин Бинев, защото трябваше да изкоментираме и как така директора казва не. Всички искаме да има такова нещо в нашия музей, а пък 25 души от музея се подписват и след това не е известно какво се случва между тази група от 25 човека и техния работодател. Благодаря. Много сериозен разговор въобще за ценности, за това какво пропиляваме, на кое трябва да държим. Повод на продукта. Казаха се много неща, но ние все пак трябваше да си ги кажем. Беше се насъбрало доста като някакъв вътрешен порив и дойде добре дошъл този дебат и тази възможност. От друга страна, това, което наистина забелязваме, е, че трябва да има по-често разговор и неща, които творческия сектор, творците не знаят, да могат да получават компетентно съвети и отговор. Аз лично неведнъж съм заявявала, че искам да работя в този град и за този град. Мисля, че всички тук мислят по същия начин. Така че... Всъщност ние всички сме виновни за това положение, в което сме. И не можем да обвиняваме никого. И всъщност, събирайки се сега тук, означава ли, че ще продължим да разговаряме? И от кого зависи това? От свободното ни време и от желанието ни. Ще очаквам предложение за следващ дебат. Теми. Като възродим кръчмата на клуба, както сме решили, ще стане работа. Аз искам да кажа това. Предложение за тема.